Здравейте на всички! Започваме новия сезон, да ви покажа как играя аз първия ден. Значи влизаме в играта, взимаме си вода и реклама. Така, това са общо 300 точки. Отиваме на донат. Правим донат за 10 кристала. 10 000 пари, което е общо 10 точки. Идваме тук и даваме някакъв предмет малък за още 10 точки. Примерно самолетче. Или буква А, ще дадем самолетче. Така. Отиваме на предварително подготвените квестове. Ето ги къде са. Само ги обирам. Всеки един е по 50 точки. Общо 550. Отиваме на тези седмичните квестове. Те са по 500 точки всяка. Общо 3000. Обираме и тези награди. Те са предварително подготвени, да не отнемат толкова много време. Сега отиваме на евента. И на гача. Този път няма бък. Преди имаше бък. Който правиш максималната гача за деня. За месец. Нещо. Отиваме на квестовете на евента. Тук имаме да вземем още малко букви, няма значение. Те са по 50. Отиваме да минем войните. Сега ще пишем в клан чата, че искаме. Те ще натагнат, когато има готов да дава. Така. Връщаме се към играта. Трябва да играем евента 20 пъти. Първо ниво, което дава по 200 точки всеки път. Сега ще направим една бърза игра. После ще оберем тези награди. Видях, че Роската иска там война. Аз съм след него. Мисля, че ще има време да направим една игра на това. Тук ще спрем на пауза малко.
Ето искаме войната. Никола на езика. Трябва да минем 3 пъти. Пишеш в планчата, че искаш. Когато някой отдаваш ти е там, ти дава войната. Като те тагва, те изиква и ти отиваш при него. Естествено, трябва да знаеш кой профил дава. И така, като свършат 3 опита, изписваме готов и това е. Сега играем при Никола. И последен опит. Играта някой път стартира, някой път не стартира, повечето пъти не стартира, но ти отчита победата, както и да е. Давате точки, давате фанфакто и това е. Влизаме пак за последно, пишем готов. Отиваме на евента. И събираме буквите. Всеки събран комплект и по 100 точки. Общо дават 5000 точки, ако си събрал комплектен номер. Има 2-3 дена още. Има време да се съберат. Естествено, предварително подготвени, колкото са толкова. После ще продължим за следващите 2 дни. Важно е да се вземат 50 комплекта и да направиш 5000 точки. Така, приключиха за сега. Имам пак на гаджета. Стана бъга, значи явно първо трябва да се мине войната. И след войната става бъга. Точки не ни взима, но ни дава по 200 точки в клана за точките. Сега ще я покажа. Така до 6000 точки. Ще спра тук малко на пауза. Трябва да направиш така 30 пъти. Направих около 25 пъти, сега само да ви покажа. Отивам в клан Минитор. И имам 13300 точки. Ето отиваме пак на евента.
Правим едно, две, три. Бавничко става, но всеки клик е 200 точки и е добре. Пети път. 13,300 имахме. Отивам пак в план минуто. 13,300. Еми, значи са се изчерпали. Още за всеки случай ще направим още едно-две. Така, спря да дава точки. Значи сме я направили всичките. Продължаваме с събираме билети за дронове. Ето първият е подготвен. И взимаш колкото можеш. И продължаваш с билети за дронове. После играем клан боса в 9 часа. Там са още 1000 точки. И това ще е всичко за сега от мен, че имам други неща да правя. Чао за сега. Клана Шкембили и БГ. Лидериците, помощници са Бати Пенчо и Влизар.